Сега тези зали ще поднаградят до 8 часа, когато започва официалната част. Но знам, че вие, скъпи приятели, вероятно сте от различни отбори, но днес вас ви обединява едно име и то е... След малко ви готвим една изненада. Ще разберете до 2-3 минути каква е тя. Каква е тя ще разберете, когато вие от сектора се обърнете надясно и нагоре, а от сектор Б наляво
И така, а сектор Г мълчи. Сектор Г продължава сега. А сектор Б трябва да се обърне. И така, скъпи приятели, точно една минута ни дели до нашата първа изненада за вечерта на 20 май. Денят на Христо Стоичков. Двата щаба вече направиха анализ как да проведат двубоя. Ще ги разберете след малко. Щаба на Христо Стоичков с Димитър Пенев. Димитър Пенев. Христо Вълев. Огнян Атанасов. А треньора на звездите, последният треньор Чикагов